Здравейте, скъпи зрители! Това видео ми дойде малко спонтанно. Реших да го направя. Може да бъде полезно за някой. За какво става въпрос? На предишния обект дизайна на банята беше тъмносиви плочки цялата и всички душови, смесители на мивките, закачалки, едиско, всичко трябваше да бъде черно. Така всичко си дойде черно, обаче копчето на туалетната в комплекта си е хромирано. Варианта какъв е? Да се е поръчал ново копче, дано само копчето черно струва 250-300 лева, там някъде ще го изложа, сега точно не знам колко беше, но над 200 лева. Струва само от копче, клиента е кае, май това копче. Преди пак 3 години или колко беше, цъкам там в YouTube, гледам някакви глупости, гледам за колите, пръскат ги си ни спрейли. Спрей е такъв модел, прави го като гума, едно покритие става като гумено, много добре се нанася на хромирани части, където имате хромирана част и да не е хромирана, да е черна, червена, оранжева, няма значение какъв цвят искате, пръскате. Издържа много на автомивки, на не знам с кого, 3-4 години кара, никакви проблеми. И ако искате да го махнете, то е като гума, само го отчеквате от един край и се разлепва. И тогава пробвах в България, има гата марка, Plastidip се казва самия спрей. Ето го къде. Plastidip. Точно, да не го изложа. Това е спрея. И взех го тогава, пробвах, пръсках. Никакви проблеми, 3 години. Бодисал съм си там решетката, тя нали е хромирана, да е черна. И муйкам на клиента, аз ще поръчам два спрея и ще ги пръснем и готово. Защото питахме тук бояджи, где пръскат колима, то някой се занимава с нашите глупости. И викам, аз поръчам то спрей, ще го пръснем и би трябвало да стане черно. Ето го и копчето. Ето за какво ви говоря. Нали, това е така, копчета са тук. Това е хром, мяса на хром никел. То не е хром никел, това е пластмаса. И трябва да стане черно. Избърсваме го. Перфектно. То се и чисто, де. И пръскаме. Колко повече ръце нанасяте, толкова по-добре става и по-здраво. Първата ръка се пръска само лекичко, само да го покри. И вече втора, трета, аз го пръснем 3 ръце, да видим какво ще стане. Пръска се и се чака по 25-30 минути от ръка до ръка. Докато изсъхне. Сега с вас направо ще го пръснем, да видим какво ще стане. Да започваме да пръскаме. Ползваме повдигача за картона като стойка, защото всичко е с подръчни средства. И няма начин. Ето е. Да седи. Малко ми е високо, но ще го оправим. Ще го спречето, разклащаме, много добре. Пръскаме първо някъде другаде по земята, да не стане инфекция. Когато обоядисвате, трябва да няма вятър, пише и слънчева светлина. И затова го пръскам тук на обекта, на закрито, да няма вятър, да няма слънце и да няма и прах, да ни полепва по него. И мудра ми първата ръка. Само да го наплюй.
Еп, за малко да падне. Повдигача може да го пръскаме, няма никакъв проблем. Важно е да свършим работа. Така, внимавайте да не го улейте, а остана вътре. Вътре малко зор. Оп! Кой ти прави от такива работи? Ти пръска от такива работи. Оп! Оп! Това е. Първата ръка. Чакай, ще моля да го взема. А така. Ето. Как изглежда. Първата ръка. Оставим я тук. Следват копчетата. Избърсани идеално. Обаче, не знам дали спрея няма да ги бутне. Пръскаме първо отстрани. Отгоре. Оп. Другото копче. Ай. Това беше първата ръка. Продължаваме с втората ръка на пръскане. Тъй като ви казах, всичко е спонтанно, нямаме ги стойките, нищо няма. Ще държа фотоапарата, дано нещо се засним. Тук да я показвам, аз нито съм професионален там бояджия, нито нищо. Просто пръскаме да видим какво ще стане. Така. Това е втора ръка. Втората ръка е, че може малко по-дебело да се нанася. Пръскаме долу. 23 см. Първо отвътре. Малко неудобно. Се получава. Идеално. Ето. За да става черно. И това беше втората ръка. Почваме трета ръка. То горе-долу вече е станало. Ето го е съхнало. Черно. Перфектно. Други копчета. Пръскаме трета ръка и сме готови.
копчето е черно. Дами и господа, ще видим колко ще изкара, но мисля, че няма да има никакви проблеми. Щом на колата ми, водостройки там, мини, камъни фърчат, няма никакви проблеми. Мисля, че и с копчето няма да има никакви проблеми. Само да споменем, никой не ми е плащал за абсолютно никаква реклама, нито са ми пращали нещо да го тествам и тканта. Не, просто дойде ми спонтанно клипа, към чай да го направя докато го пръскам, може на някой да бъде полезен. Това е. Знаете, харесайте клипа, абонация за канала, към банката, да получавате известия за следващите видеа. Instagram petrov.pro1, това направо ми писна да го повтарям, но няма начин. Това е. Довиждане, до нови срещи.